I had left was my livestock. Two pigs, one cow, and a daughter. Once upon a time, there was a lowly peasant girl called Melania from Shittol country Slovenia, who dreamed of marrying a rich old man. Не хочу лише лобаху. Тати? Ега, вам от гора позеру хах. Ми, щото нямам мъж, който да ме сложи в златна клетка, като тая кучка Лилия Цаканов. От към от? 15. 15? А да еще хи ахуна, ще еш ломет хадерет, бе Казахстан. Да, ме сега ти като си тук всичко стане по-хубо. Ла, ла, не лех, Возьми ме с тебе. Ирша. Ако не ме е тебе, ще ти фукна, късам на две парчета, ще ме вземеш веднага с тебе. Моля те, тати. Тиш ми. Гриндзе. Ти как Гриндзе? Да. Сагдиев. Джони Эйча. Плечи интровера. Найс ту мити.